Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Alpha Killer и днес ще поиграем малко CSGO на един бърз Arms Race или пък два, ще видим. Така, само си намаля звука, защото може да не се чувам. Или поне аз го чувам силно, направо без звук може да играем. Да, в момента почнах малко по-късно, защото се занимах да оправям фрапса. Така, и всъщност да ви кажа, че скоро има шанс да снимам на Left 4 Dead. Но не се знае. Ще видим всъщност. Надявам се да има възможност да играя на Left 4 Dead, защото се добра игра. И да, аз вече почти си върнах позицията. Този мап е малко гаден, защото има доста ъгли, които трябва да гледаш. И да, общо взето няма много скинове. Всъщност имам някои, само че не са чак толкова хубави. В смисъл нямам AWP Hyperbase, да речеме. Някакви такива подобни ми. Такива ефтини скинове имам. И да, общо взето CSGO игра почти винаги като ще снимам геймплей на нещо, ако се чуя на какво да снимам, ще е на CSGO. Така от време на време. Така, тук няма да дойде някой качеля. Дойде един. Да се огледам някой да не ме заколе. Ще се опитам, ще изиграя две игри и в тези две игри ще се опитам поне да дигна 21 ранг, защото съм 20 в момента. Но съм почти края му, така че има шанс да го дигна. Добре, този не го видях. Не ми се снима на компетитив, поради причината, че... аз направо мога го заколя. Не ми се снима на компетитив поради причината, че клипът става доста дълъг. Иначе, ако игра компетитив с приятели, мога да изрежа всички скучни части и да стане нещо като само смешни или някои неща, да речем, ако направя някакъв много скъроп или такива работи. И да, само тогава ще снимам компетитив. Зависи. Сега съм на трето място, на четвърто. Трето. Откъде? Аха.
Хей, още един. Трябва ми един кил само и стигам до златния нож. Не. На четвърто място съм. Като ли няма мога да дигна трети ранг. 432 XP, не знам. Не знам дали ще мога да дигна, да взема тази следващата игра, но ще спробвам. Ще играем на мапа Shoot. Ако се чуете защо има шанс да не снимам на Left 4 Dead, причината е, че в момента имам кракната и не знам какво ще стане с нея, но умислям да си я купувам и за това. Но ще видим. Това е било warm-up. Тъй това скин, че наскоро го спечелих, не знам защо, но ми харесва. Само дето забравям да спра да спрейвам, защото като спрейвам нищо добро не се получава цяло. Не, ето ще го заколя. Ще почакам тук. Да. То дойде някакъв при мене. Така, тук видях някой ме не спря труда да отивам при него в момента. Yes. Това се опитва да бяга. Ще го заколя. Аз искам да убия лидера им, защото като убиете лидера ви се счита за 2 кила. Е този, който е с червено. Така, не съм добър с калашник. Затова май ще се задържат дълго на него. Всъщност аз въобще не знам спрей контрола с калашник. Добре, отървах се. То се случи нема за коле. Добре. С един удар му убит, аз не бях на 100 HP. Добре, още един тебе, да. Добре, леко изостанал съм. Другите 70-то оръжие, аз съм на 7-то. И то с май се беше приготвил да ме заколи. Съжалявам. Така, айде. Не. Исках този да убия.
Добре, ето един, още един. И с АВП. Целя го в крака. Така, не знам, що се опитвам много с кръгове. Честно ли? Добре, вече ще спра с много с кръговете, защото явно не ми вървят. Но с това оръжие вече ми вървят на скролове. Когато този вече на 16 оръжие на златния нож, а казва, че съм на 11-то с Негева. Еми, на трето място съм, хора. Дали ще съм дигнал? Според мен не. Добре, ще се пробвам още един, последен. Така искам на този мап. Street Mark. И добре, като дигна трети ранг, ще видим заедно какво оръжие ще ни се падне. И да се надяваме, че ще е хубаво. Съжалявам, ако сте чули това. В момента сме на ужасен мап. Тъй, не знам, там, тук дали ще стигна поне трето място. И съжалявам. Добре, повече няма да чуете този звук. Съжалявам, ако чуете малко бучене. Но просто микрофона ми не е чак толкова хубав. Добре, за сега в началото на играта съм на първо място. Но накрая сигурно ще съм на пето. Сигурно. Добре, то се можа да го убия. Къде ме пусна? Другия не можах да го убия аз. Ще дигна оръжие. Но карай. Вау, такъв лак имам. Не знам при вас дали ще го видите този лак. Надявам се да не го виждате. Опа. Тук има терорист. Не, заколиха ма. Не можа го. Това пак ме уби. Сега ще убия. Yes. Той ме заколи, но след това заколих него. Добре, то защо не мога да го убия? Много спрейвам качеля. Сема игрко. Нали? Добре, това беше хубава глава. Не, ще го заколя. Не, няма го заколя. Не можах. По-хубаво дори да ви остава едно убийство, нищо че ножа ви брои за 2 убийства, ако направите едно. По-хубаво заколете, за да върнете противника си
на по-старо оръжие, на предишното оръжие. Сега го забавите. Както ще направя аз, сигурно. Не! Yes. Добре. Още съм на първо, но не. Вече не съм. Само се надявам сега, ако по някаква случайност вдигна ранг, да не ми се падне едно и също оръжие, т.е. оръжие, което го имам, де. Тебе ще заколя, ще... Не, няма да заколя. Оху, тук... Добре, хубаво, че няма заколиха. Добре, нека да видим какво ще направя с тази помпа. Първо се отървах от нея, сега с кар. Май нищо няма правя. Майко, не мога нищо да направя, даже не виждам този, който ме стреля. Добре, тук съм на камперско място. И ме свалиха. Добре, това беше хубаво. Коста мой. За малко си помислях, че няма го да коля. Така, дигъл. За дигъла трябва да съм близко. Добре. Топс. Така се влявам. Добре, 1 километр аз с дигъл. Или да заколя някой. Добре, код ми падне, това ще направя. Окей, бих някой, но друг ме уби. Добре, то сме уби с Негев. Добре, не можа да го ударя. Честно. Надявам се никой да не ме кампи. Как не го оцеля? Толкова съм жалък с влога. Че направо нямам думи. Така, на Left 4 Dead смятам да мина всички нива на синглплеер. Добре, за сега съм на първо място Team Leader. Искам си остана такъв. Ако бях убил този. Окей. Жалко, че нърфнаха USP-S-а. И вече ако искаш да убиеш с хетка, ти трябва два удара. Преди беше един. Така, взехме златния нож. И това дали ще ни е жертвата? Не! Добре, хора. Победихме.
Нека да видим, моля ти се да дигна ранг. Yes! Не, това го имам. Но добре хора, все пак беше хубаво. Надявам се ви да хареса и... Да, това е.